Поредна година от живота отлетя. Какво се случи, накъде вървиш? Дали добра или лоша беше тя? Ще поживееш и сам ще прецениш. Успехи гониш и ги постигаш даже, но по-щастлив ли ставаш от това? Отговорът няма кой да ти подскаже, защото той скрит е в твоята душа. Знаеш, в живота няма сигурни неща, освен това, което Господ Бог е отредил. Надяваш ли се на човешката си суета, късно осъзнаш как си се заблудил. Трупат се годините без да спират, устрема им не можеш да удържиш, и чувство на тъга през те прозира, но нататък ще трябва да продължиш. И с кръста си на рамо продължаваш към своята Голгота, бавно крачиш ти, и за лошите моменти съжаляваш и плахо шепнеш: Господи, прости.